Дошка! По-бързо! Браво, запред! Ставай, ставай! Дошка да ориентирай се! Стоп! Вървя! Така да е. Напред! Махай напред! Маслите! Пас напред! По-бързо! Стиваме те и там топка. Без фал, гледай топката! Не го бутай! Стой така, стой така! Гледай, Васко, браво! Браво! Извади я оттам! Долу, живо! Това е топка на тази топка. Обърни я! Айде стига тук, обърни я вече от другата страна! Ти, Бошка! Запред, темпо, темпо! Айде, дайте още пас, Бошка! Играй страната халф, не играй тук в дясно! Алекс, играй на матча. Точен пас трябва, Неди! Неди, айде концентрация! Запашия! Майка вратата! Без фал! Не га спирай тази топка, бе! Не га спирай тази топка! Би, Бошка ти! Бошка много лесно! Без фал! Браво, Матей! Делвач път случи, само си ги третира много добре. Не сега ще става. Трима са там. Наско, Пепи и Бошка са един до друг. Още! Още! Влизай, Неди! Дай, бъде! Добре, Матей, добре! Ставай, Матей! Бяло е! Бяло! Къде са, Нери? Играй! Матей, хайде би го де! Пас настрани! Айде, Оскар, пас! Пас, няма да стигне до него! Отвори! Пепи, виж Пепи! По-бързо! Добре! Айде, отваряй, Неди! Запред, би! Запред! Айде, давам в ръката! Айде, напред играй!
Ajde, ne di, ne si paca, ne di! Ама на задните кръга. Здраво, Гайко. Дай там, връщаме! Наско! Само те по-добро си. Вършвай! Ajmo sada, da. Ей! Навътре събери. Не, там има че да разходи. Наско! Наско, айде! Връщай с лице! Дай се, Пепи, айде Пепи, дай се я! Пали си я дал те, наритна се вратара! Браво! Браво, Бошка! Нали я долу! Бий, Мите, бий, Мите! Добре, Мите, добре! Нели! Аз ти казвам да свалиш долу, ти пак нагоре! Трябва да ще падне след 5 минути! Средата, Наско! Бошка, премести с номер там 20 или кой е? Бошка, не ти! Бошка, привери се в средата! Много лесно! Наско! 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 Бърдия! Дай Матей! Топката гледай! Топката! Ти, Бошка, ти! Наско, далеч си! Играе. Тази седмица сме го хванали седят. След миналата седмица тази седмица го хванаха. Всичко. Казва, че са бил, че там е бил поради това. Изпълнили се на войска за сега. Аз след мача казах на той да я видим, но вие видим, че ги просто викам. Дайте му първо да прочете правилата и тогава го пратете в нея. Знае какво ти той беше неадекватен. Вече той не беше виновен на това. Нека му дойде да се разправи с нас. Сега това е 3-4 хвала свири за нас, къде не е такова. Абе. Давай, давай, айде, давай! Запред вътре! Бошка, стой така! И аз сменете се с Матей. Бошка, влез вътре да скачаш. Матей, остани отзад. Да! Матей, стой така. Стой така. И вижте. Ако вратаря хване Елия спечеля за една спринт на Пепи, разбираш ли? Връщай. Бошка, влез вътре!
Ajde, ništa, добре, Nedi. Тука, Матей, тука. Бошка в средата. Давай, Васко, зад тебе не може. Зад него застани, Васко. Корнери. Ти сега. Добре, взимай Матей. Никол, тръгни по къса. Но защо е това сега? Запази я, вижме, Васко. Той ти дава на крак, вижме, спри си я и му отиграй пак, ако трябва. Запази я, ти я риташ на изуст и там ако стане, ще стане. Добре. Добре, влизай. Пепи. Айде, хубаво поемане! Авто, няма такова поемане с външен! 10 метра за са. Връщай с лице! Васко! Отивай! Дай, би го, какво чакаш? Васе, би го, не го чакай, какво чакаш? Прибираме, Виктор се довиде вътре. Обърни я! Точно обаче. Стъпи, Бошка, дърпай назад. Марти! Навънка! Браво, Марти! Сап! Спираме! Дани, Савацко като гледа, че ще да си там да гледа за сайта. Вижме, момче! Напред! Топката трябва да е спряла! Дай реакция! Ей ти, навънка! Хващай го! Надуми се! Дай темпо! Момче! Пасвай за сада, ей! Ремикси, браво! Това е! Неди, ляв крак! Ей, уче! Или дигай ръцете! Добре, Неди! Айде, позиция! Вратар! Марти, хвани я! Чакай я! Давай, откриваме се! Леви, далеч си! Леви! Какво изкумува интернет? Аско, преди малко ти обясних! Запрев, навънка!
Съдята, засада, ей! Съдята! Абе, от това училище са такива ли ги избират, бе? Треньорът ти казва, че аз засада, бе! Марков, обуди се, бе! Давай, айде, запред, айде, снимайте, нищо не е спадал, давай! Давай! Иди вече! Обърния! Много лесно, не ли? Браво, нищо. Добре ги си играят.
си, бе, момче? Браво, Мите! Браво, Мите! Браво, браво. Браво! Ей, айде се предайте, ей, Мите, айде, бе, можете, бе. Всеки мач става, да, ще заеди ги. Има или няма? Ама и треньорът дигна ръката. Марко, защо е там? Еми точно Марко, аз защо ти викам, защо е там да си го плата, да вземе... Това не е. И го Фреди пълно. Като не могат, поне да се махат. Могат иначе, бе. Могат, не искат, бе. Могат иначе. Сега вместо там да дрени, може да му подсказва на момчето там вътре да влезе да му подсказва. По-лесно е там да дръбне. Прав си ти. Че е така, по-лесно е там да дръбне. Може да бил съдия на група, няма как да не може. Беше знал един метър отвън. Случай не му очертая, нали? Не, стига сега да е. Малко
Сега се тук видях, той не може да види от 20 сантима. И Лопи не е сигурен с десна. О, точно! Връщай! Матей! Айде, репун. Виж, браво, браво, айде. Дай сега, сега! Браво. Ипа! Обаждате се, бе, говорете си! Удар! Да, бе, не ги тръска, да. Там, вътре да си го вкара, искаш, там гол да вкара, а?